А в студиото ни вече е магистър-психологът, сугестопед и преподавател по мнемоника Веселина Томова. Добро утро! Добро утро! Не знам доколко е вярно, но сме свикнали така и да си разсъждаваме и дори вече го имаме като категорично правило, че едно дете, например, може да научи по-лесно един чужд език, отколкото един по-зрял човек. Така ли е наистина? Да, това е така. Със сигурност и всички зрители са го наблюдавали. За щастие обаче има модели и методи за обучение, които улесняват значително този процес и дори така един човек в напреднала възраст може да се справи лесно и да научи един нов език. Как става това? Има утвърдени модели или има индивидуален подход според възможностите на индивида? Има утвърдени модели, разбира се. Първият такъв, който наистина е много ефективен и предполагам повечето зрители са го чували, това е сугестопедията. Това е една наука, и то българска такава, създадена от професор доктор Георги Лозанов, която така наистина успява да подходи и да даде информацията изключително леко, приятно, забавно и на игра и много бързо да се усвои огромно количество информация. Сугестопедията само за изучаването на езици ли може да се използва? Не, може да се прилага във всеки един предмет наистина. И дори по този повод през 1978 година 25-членна комисия международна на ЮНЕСКО пристига в България за да наблюдава това обучение и в крайна сметка издава един доклад, в който се казва, че е препоръчително тя да се прилага по всички предмети навсякъде по света. А вие чувала ли сте в България, в български учебни заведения да се прилага този модел? Той тепърва навлиза в България. Да се прилага в държавното обучение все още не мисля, че е навлязло, но така започват в частните заведения да се прилага наистина този метод с изключително така добри резултати. Аз знам за някои школи за допълнително обучение, че наистина работят по този метод. Да. Добре, какви са първите стъпки? В смисъл, всичко е по-лесно на игра. Как започват нещата? Започва наистина като така един театър, буквално. Всеки си избира роля и самия процес и самото обучение, езикът започва да се разиграва като една приказка. Много приятно се случва с много музика, класическа такава и много песни. В процес така на всеки един по-сложен граматичен елемент да се направи максимално лесно поднесен, да речем на пъзели. Думичките, изобщо новата информация се заучава като първо тя се поставя над стената като периферни перцепции. Изобщо така много приятно обучение наистина и за значително по-кратко време се усвоява на едно комуникативно ниво езика. Аз не знам доколко не познавам методите на сугестопедията, но когато се опитвах да помогна на моя син да учи немски, бях направила на едни листчета думата от едната страна немски, от другата страна на български, после ги бях сгънала всичките в една чаша. Чудесно, и така теглише. Познай сега коя е тази дума. Не знам това доколко е ефективен метод. Всякакви подобни елементи, да, много ефективно, разбира се. Всякакви подобни елементи се включват, но това е една система, която е изградена така стъпка по стъпка много така подробно. В продължение на много години от самото и създаване до към този момент се разработва. Основана е на много сериозни проучвания, така че максимално наистина бързо да се усвои материала, но подобни такива елементи със сигурност се включват, да. Граматическите елементи, примерно, се правят на пъзелчета, които са цветно обособени, така че лесно да се ориентира човек кой елемент с кой пасва. Това е когато говорим за граматическия израз на нещата, не за словесния. Да. Има ли, така не знам, статистика, наблюдения, коя част от ученето на един език се възприема по-трудно? Точно словесната или граматическата? По принцип има една такава психологическа бариера да се проговори езика. По-скоро като граматични елементи може да се заучи, да се възприеме. Но да започнеш да говориш, трябва нещо да те отпусне и точно в един такъв процес това се случва. Първо, защото ти си взимаш чужда роля. Буквално не си себе си, излизаш от себе си, което ти помага да не се самообвиняваш като грешиш. И най-малкото от това, така и защото е доста приятно и забавно поднесено, не се усеща стандартното психологическо напрежение в един нормален курс.
това е когато говорим за чуждите езици, нали? За всички предмети, наистина. За чуждите езици, между другото, това е така, наистина най-добре разработена система там. Не, че няма и в останалите предмети, но така езиците наистина показват много добри резултати. Добре, възрастните по-трудно усвояват чужд език. Стигнахме до консенсус факт. Но как възприемат сугестопедията като подход? Мисля, че всички, които са посещавали такъв курс, ще са съгласни, че може би това е наистина най-добрият начин да започнеш да комуникираш. Това е един комуникативен метод. Разбира се, и граматичните елементи са включени. А колко време продължава един такъв курс? Класически сугестопедичен курс, едно ниво се взима за 5 седмици. 100 учебни часа, мисля, че горе-долу. Това, с което се занимавам аз, обаче е малко по-различно. То не е класическа сугестопедия, а включва и мнемоника. Нали? Тъй като сугестопедията ме вдъхнови да се задълбоча и във видовете памет. И тъй като може да се използват тези елементи от мнемониката, което са едни асоциативно-образни връзки, така да се включат и да стане процеса така още по-интересен. Можем ли да дадем пример? Защото ние говорихме с вас за точно тези асоциативни начини да запомним по-лесно или поредица от числа или нещо друго, каквото ни е необходимо в ежедневието. С чуждите езици обаче как става това? Мога да дам пример как да започнем да учим от А, Б един език и да натрупаме някаква база, дори самостоятелно. Тоест, зрителите, примерно, ако се интересуват сега, имат свободно време и биха искали да започнат да учат някакъв чужд език. Могат да направят един така план, който е съвсем примерен, но нещо подобно се случва и в един курс. Още първия ден могат да започнат с песен, защото това е наистина важна част от самия процес и в реалното обучение. И как се случва? Избирате си песен, която е лесна, не твърде сложна. Изкарвате текстът от едната страна, от другата пишете преводът. Или си го намирате в Google и започвате да пеете заедно с песента. В един момент, 2-3 пъти, като я така изпеете, тя буквално влиза в съзнанието и започва да се повтаря. Поради което и ти, като се има преводът, веднага отиваш и започваш да четеш, нали, изречение, превод. И това така много бързо ти помага и заради римата и мелодията да осмислиш текста. И още първия ден би могъл така да натрупаш 100-200 думи база. Буквално само от една песничка. След това на следващия ден, примерно, може да се продължи с учене на думички. Как най-лесно е с картинки. Или може да си вземе един картинен речник, примерно детски, и под всяка една картинка да се напише думата на езика. Отдолу да се напише как звучи тя на български и съответно какво е значението. И тук мнемониката би могла да помогне, примерно, да се асоциират думичките с нещо, което ни е така достъпно на български като на звукоподобие. Единственият проблем тук е, че английските и българските думи са малко далечни по звукоподобие и по-трудно в началото, докато нямаме база, бихме могли да го правим, но да речем, ако 12, което е 12, го асоциираме с 2 елфа. И на подобен принцип, каквото ни хрумва и с останалите думички. А вече на третия ден можем да започнем да учим реални ситуации. Или да речем, ако трябва да отидем в някоя държава, какво би ни трябвало? Би ни трябвало, примерно, как да стигна от до. Искам да си купя еди какво си. Може ли да си поръчам кафе? И някакви такива простички ситуации, които в един разговорник със сигурност може да се намерят. И какво може да направите тук? Примерно, намерете картинка, отново всичко е така доста образно, която го изобразява самата ситуация. Разпечатайте и отдолу напишете как е на английски, примерно, или на който и да е език, израза. Тези картинки, тук от сугестопедията, може да ги закачите, примерно, на хладилника с магнитчета. И това всеки път, като отивате до него, да го забелязвате, да ги повтаряте. И също така по един много ненатраплив начин да ги заучите. На следващия ден, да речем, може да продължите с граматичните елементи. Както споменах в началото, това може да се направи на пъзел. Или ако си вземете един учебник така за елементарно ниво, примерно с глагола to be.
I am, you are, he is, повечето от зрителите го знаят, може да го направите от едната страна да напишете I, от другата M, като в една табличка. You are. И съответно да ги нарежете на парченца. Като всяко едно от парченцата I и M, да речем го отцветите в някакъв червен цвят и от двете страни. Да. Следващото в син цвят. И така да си играете да ги подреждате. Защо? Така се активира така наречената двигателна памет, първо, и второ фотографската. И се заучават наистина така на игра. Особено ако имате деца, нали, вкъщи, може с тях да учите заедно език. На следващите дни мога да доразкажа плана. На следващия ден пък може да започнете с заучаване не на първия, но сега на азбуката. Тя на английски се учи с една мелодия. Нали? И на всеки друг език било добре да си измислите мелодия, тъй като тя най-лесно прехвърля към дълготрайната памет информацията. След това може да продължите пък, да речем, с филм. Да изгледате филм на езика, като субтитрите по-скоро са помощния момент. Да се опитвате да разберете от контекста, от самата невербална комуникация на актьорите. На последващия ден отново да вземете някаква песен, на същия принцип да заучите и нея. Така в процес много леко, на 30-40 минути на ден, ако отделяте, в един момент може да започнете дори да проговаряте езика. Още един момент, който може да се използва, е да речем да си измислите роли. Или ако има някой в къщи, който би искал да учи също или да ви помага, да си измислите, примерно, аз съм принцес, ти ще си принц, и да започнете нещата, които току-що сте заучили, да ги така говорите заедно. И това е комуникативният момент. И още нещо тук, нали, да обясня, което сигурно с повечето хора са забелязали, че когато учиш един език, но не го използваш в ежедневието си, той потъва. Потъва към пасивната база. Дори българския, да речем, ако живеете 15 години в Америка, ще започнете да позабравяте някоя дума. Това е така накратичко, защото мозъкът има нужда от един инструмент, с който да си служи в ежедневието. Ако текущият език е достатъчен инструмент, всеки останал някак си потъва към пасивната база. Или ако някога сте учили език, но сте го позабравили, за да може да го възстановите на съзнателно ниво и да стане активен, е достатъчно да четете на глас или да пеете на глас. Вокализирайки, това буквално връща обратно създадените вече, малко терминология, синаптични връзки, които на времето са били активирани, и отново ще може да го направите активен. От тук казаното разбирам, че просто трябва да имаме търпение. Няма, за съжаление, все още не е измислен метод, с който да ни се налее като, нали, през фония, това, което обичайно като израз използваме в главата. Трябва да имаме търпение, за да може наистина така леко и във времето да научим нещата. Ами от раз може примерно, това съвсем на етап, разбира се, под хипноза да ви сложат, да ви далят информацията в главата, но за всичко все пак трябва някакви усилия. Ако се посещава някакъв такъв курс, реално усилията са много по-малко, защото се случва докато си играете. Нали? Не е толкова натрапчиво и трудно. Да. Благодаря за безценните съвети и наистина, уважаеми зрители, ако някой от вас или трябва по стечение на обстоятелствата да научи чужд език, или пък би искал да обогати знанията си, наистина може да се замисли за тези методи, сугестопедията и мнемониката, които, обединявайки се в една обща кауза, наистина могат да допринесат за един много лек процес на научаване не само на чужд език, както стана ясно и от Веселина Томова, а и на всичко друго, което е необходимо като информация, независимо дали сме в училище или не. Радвам се много, че се видяхме отново. Надявам се да имаме и следващи срещи. Аз също благодаря ви.